Ти где же какой? Микки. Не врати нагло, само полег. Пато да на патата си нагло не врати. Тук имаш кривината там, гледаш дидо какво е. Те сега трябва лево, па десно. И после ке дойде право. Ки ти кажем кога. Сега имаш кривинки тука и ке дойде право после. Ай, пък ке те зачленим там у есениор. Джабе, врате, ще трябва да прикочиш, да пуштиш да. Гафта. Тилава е заеба, тилава е заеба на кривината. Ако привикнеш. И сега можеш гаф. Додавка. Там на успълно ке пуштиш гафта, сега кешки се качиш на дъни. Те, горе, пред да завърши това, пушти тук, те тук. Те, поленка. Право е тук. Сега можеш пада така, води си с пуна газ. Там има кривина на края на ритчето, трябва само да пуштиш газ. На къде къде? Право, тук пушти газ, тук. Тя те е кривина така, ама блага. Како на автопад. И всяко ки се смене пат, тук е кочи. Те тук трябва да кочи. Кочи. Добро, втора. Четвърта си, дай втора. Дека това е. Сега на удълничивото пая газери. Сега нагоре, тука пушти гафта, нама. Нама, кочи тук, кочи. Имаш на лево крин. Сега уви са остри, тука е в тен. Значи втора. Ами не дава газ, тука не дава газ, само кочи. Те заеба на тука ова. Върти. Е така. И сега па на ова и па после права. Второ е, покай е пат. И па кой кажуваш, ти повер? Мей. Стихни два пъти. Десен клик, лев клик. Сега там отдоле трябва да кочиш, къде тръмените. Ова е остра нараната. И имаш сега тук 3-4 остри такви. Трябва. Сега па трябва да кочиш. Тук трябва... Така. Сега газ па трябва да прикочиш. А вода са в какви мозъка?